Здравейте хора! В днешното видео, както сигурно разбрахте от заглавието на видеото, в днешното видео хора ще снимаме видове хора в училище. Да продължаваме и към първия. Гоши! Излизай на дъската! Гоши! Кое? Излизай на дъската! Абе няма да изляза, бе! Добре, двойка. Когато си двойката гони, няма да не пише двойка. Ти пише двойка. Оф, изгонен си! Дай си пракаченца. Къде ми четотката? Ей, пич! О! Ей се намираш! Игра в футбол. Чай малко, госпожо. Господин, не, извинявайте. Господин, не! Госпожа! Една жена, точно жена. Я сядай тук, иначе двойка! Ма дайте ми топката, бе. Знаеш каква двойка ще ви дам? Двойка? Да, бе, Значи изгоден! Да, бе, двойка ще ви дам. Не може ли? Айде, изгоден си! Ага. Едно. Госпожо, я налейте тук едно кафе, бе. Абе, Георги, ти си на 15 години. 15, на 20 съм вече. Значи трябва да си 45 клас. Що не си? Еми да. Айде дайте ми едно кафинце. Абе, Гоше. Гоше, може... Ще извикам пашата. Майка. Ще извикам с майка ти на тебе. Видей ми по-добре. Думам, че чашата пострепя, бе. Искаш ли, бе? Айде, бе! Айде! Госпожо, ще ми помогнете ли с 5-та, а с 6-та задача? Не! Що? Дайте тъпата даскалка. Лихте случила, бе. Господиня! Кобе, що пак забрал учебниците? Тъкмо това щях да ви кажа, бе. Дей, че викате. Им забележка. Що? Защото нямаш учебници. Аз пък не искам да забележка. Не може. Не Не може. може. Няма Вижте, как да вижте. стане. Имам предложение. Какво е то? Какво е то? Предложението ми е: вие ми напишете забележка, аз ще ви изгоня. Ще ме изгоните ви. Да, бе, ще ви Ще изгоня. вика директора и ще видим как ще ме изгоните. Директора не е тук днеска. Тук иска да се го викна. Айде, чакам та тук. Айде, сега ще го викна. Кой ви каза, че не е тук директора? Ай, кажете ме. Айде, кажете ме. Махай се, бе! Някаква да зло! Гледай го, как го събори. Това се казва директор. Добър ден, ученици! Добър ден, добър ден, добър ден. Добър ден! Днес ще учим нещо ново. Какво? Какво? Ами, ще учим по математика. Любимата ви. Гошо, пажата! Гошо! Кой ми показваш сигмите ми, мигвите ви там? Ще ти дам една сигма на тебе. Няма да ми отговори. Ще видиш ти. Мързелчо! Мързелане! Бърбалане! Ставай. Няма да ставам аз. Ставай. Не. Ставай. Не. Искаш нещо да се случи ли? Не. Няма да ми става то. Ученици, готови сте за час. О, Гош, пашата!
Какво правиш, бе? Господине, Какво правиш? нищо. Виждаш, Казваме ли училището? че Сме се виждали отдавна, мая? Да, майче от един час някъде. Ого! От първи час, да. Ого! Само не косата мора. Айде, не се притеснявай, ще се оправи В косата. смисъл, утре ще излизаме ли там в парка, центъра, община? Ево ти парка горе, бе! Хепи. Еми, кога ще излезеш, бе? Знам, нали това така? Още пае? Айде да те оставим. Айде, чао. Чао. И хора, Това ако беше- ви е харесало видеото Лайкнете това видео. и се абонирайте за канала, защото напред ще правим още по-големи скетчове и шеги. И ако има някой приятел, който е същия като тези, които ги изборихме, да му го изпратите. Да, и със сигурност, ако сте нов, споделете го с някой приятел и се абонирайте за канала, защото пък и нищо няма да загубите, хора. Айде, чао!